Изработваме скрита ревизия от плочка с вложка за ТЦ профил. Стартираме с фиксирането на конструкцията към под и стигна. Пристъпваме към изработката на хоризонталните носещи части. За целта използваме шаблони, за да изработим отвори за крепежните болтове. Нанизваме хоризонталната алуминиева вложка и завиваме крепежите към нея. За да имаме ротация на вратата над 90 градуса, е необходимо да спазим отстояние на оста 95 мм. Правим това за горния и за долния носещи профили. Пристъпваме към изработката на оста на ротация. Принципите на монтаж са аналогични. Крепежни болтове с алуминиева вложка. След като сме изработили всички детайли, пристъпваме към полето, в което ще бъде изработена ревизията. Много важна стъпка при сглобката е да няма крепежни елементи в периферията на отваряемата част. Те трябва да бъдат разположени извън нея. В нашия случай ревизията ще е с размери 140 на 70. Фиксираме предварително нахлузения държач за пуш механизъма и самия пуш механизъм. В зависимост от размера на отваряемата част, определяме колко брой крепежни паянти да разположим. Удобството се крие там, че можем да правим отваряеми ревизии от плочка в различни форми и размери.